На айс. На ейс имам предвид. След на айс. Това ми е една много страшна игра. Мамо, по-тихо можеш ли? Защото целият ми клип е с турски думи. О, ключ! Да? Що да казвам? Така. И ще качал при вас. Моля, абонирайте се, лайквайте, сабскрайбвайте, харесвайте. Защото така? Ще кажеш ли нещо? Ще кажеш ли нещо? Да. Кажи здравейте. Здравейте, аз съм Зекан на брат ми. Не съм ти брата, братовчет. А братовчет ми много страшна игра сте ги. Аз съм. Той е... О, тя е на горния етаж. Това е много страшен игра. Малките... Ако имате братовчети големи, не играйте много страшни игри и ще се пасете, когато спите. Да. Добре, стига за твоята реч. Сега това си е моя клип и отива директно в YouTube и вие го изпълнихте с Сега аз отивам в мазето. Там има и дух. Можеш ли да го гледаш преди да го пуснеш? Да. Се излъчва. Да. Има и там дух. Не, в мазето няма дух, той е горе. Ето ви сега. А, в мазето идва! А не. Да! Да, в мазето идва е. Къде си, бе? Искаш ли да го видиш? Не, ще отворя това вегото ми. Ще затворя очите си. Ето го! Не, не дей! И довиждане, изплаших. Чао за клип.